През годините археолозите се натъкват на невероятни открития. Някои от тези открития са древни ръкописи, за които е установено, че разказват битието ни от друга гледна точка, спорна гледна точка. Няколко древни книги разказват другата история, различна история за човешкия произход и човешките способности. Тези древни текстове, които обикновено се считат за митологични, се противопоставят на почти всичко, казано от учените и съвременната история. Някои от тях са частично приети, докато други и част от страниците им са наречени митове, защото разклащат основата на това, което знаем за нашата цивилизация. Тези книги са реални и са част от историята, но за съжаление, историята, която сме учили през годините, ги игнорира напълно. Ето защо в това видео ще ви отведем на едно пътешествие, в което ще ви запознаем с 5 древни книги, които са едновременно противоречиви и завладяващи. Те могат да променят разбирането за човешката история. Арс Нотория е спрягана като една от най-противоречивите и мистериозни книги, създавани някога. Тя е част от така наречения Малък ключ на Соломон, който включва книгите, които виждате изписани на екрана. В това видео ще говорим за Арс Нотория. Тя е най-старата известна част от Малкият ключ на Соломон, спомената за първи път от Майкъл Скот през 1236 година. Книгата съдържа смесица от мистично, историческо и окултно съдържание. Поредица от молитви, свързани с тези в заклетата книга на Хонорий, са предназначени да дадат идентична памет и мигновенно обучение на магьосника. Нека отворим една скоба и поясним относно заклетата книга на Хонорий и идентичната памет. Заклетата книга на Хонорий е средновековен гримуар, за който се твърди, че е написан от Хонорий от Тива. Все още съществува значителна мистерия относно точната самоличност на Хонорий. Латинската дума Хоратус, съдържаща се в заглавието, обикновено се превежда като заклет. В случая има за цел да означава обвързан с клетва. Книгата е един от най-старите съществуващи средновековни гримуари, както и един от най-влиятелните. В 93 глави тя обхваща голямо разнообразие от теми, от това как да спасим душата си от чистилището до залавянето на крадци или намирането на съкровища. Съдържа много инструкции за това как да предизвикате и командвате демони, да извършвате други магически дейности и познания за това, което се намира на небето. Еидетичната памет, по-често наричана фотографска памет, е способността за извикване на страници с текст или цифри и подобни, съдържащи много подробности от паметта с висока точност, които са били видени дори само веднъж. Някои копия издания на Малкият ключ на Соломон напълно пропускат Арс Нотория, а Уайти, например, го игнорира напълно, когато описва Малкият ключ. Арс Нотория не е точно книга за заклинания или отвари, а книга с молитви и речи, за които се казва, че укрепват и фокусират умствените сили на човека, като се молят на Бога за интелектуални дарби. Сред тези интелектуални дарби е концепцията за перфектна памет. Най-старите ръкописи на Арс Нотория са датирани към 13 век. Въпреки това, текстовете, съдържащи се в нея, са колекция от речи, молитви и магически думи, които датират много преди 13 век. Молитвите са на няколко езика, включително иврит, гръцки и латински. На тези, които практикуват аритметика, геометрия и философия, е обещано да владеят предмета си, ако се посветят на Арс Нотория. В нея се описва ежедневен процес на визуализация, съзерцание и речи, които имат за цел да подобрят фокуса и паметта на практикуващия. Твърди се, че Соломон е придобил своята мъдрост и академични правомощия, следвайки текста на книгата. За тези, които са искали да овладеят академичната област, това е звучало като много примамливо обещание. Мнозина, искащи да имат по-добра памет, по-голямо красноречие, мъдрост или повишени сетива, са следвали Арс Нотория с надеждата да подобрят живота си и да получат власт. Има обаче случаи на лица, които следват инструкциите на Арс Нотория и имат нежелани резултати. Йоан от Морини, монах от 14 век, ревностно следва ученията и инструкциите на книгата. Вместо да постигне академично майсторство, се казва, че Морини е преживял призрачни, демонични видения. Той създал свой собствен ръкопис – Libor Visonum, в който предупреждава хората да стоят далеч от Арс Нотория. Някои наричат апокрифната книга на Енох неразказаната история на света, други пък я наричат забранената книга. Смята се,
че откази от писанията предоставят улики, показващи, че еволюцията на човешката раса не е протекла както е заявено от Дарвин, а има съвсем различен произход, който включва преднамерени действия на извънземните цивилизации. Книгата на Енох е част от свитъците на Мъртво море, но поради факта, че противоречи на други подобни произведения, тя е обявена за апокрифна. Въпреки че изглежда истинска, тя се смята за съмнителен източник и поради този факт не е включена в общоприетата версия на Библията. Безпристрастно анализиране на книгата стига до извода, че тя може да е част от изходния материал за книгата Битие. Книгата на Енох разказва, че Енох, който е живял 365 години до времето на големият потоп, е баща на Матусал, дядо на Ной. Разказите продължават с такива за необикновени същества, с модерни технологии. В началото на книгата Битие се говори за кръвожадни великани, обикалящи земята, но в книгата на Енох се говори конкретно за това откъде са дошли тези великани. Според нея, те са били изпратени на земята като наблюдатели, които да бдят над хората. Смята се, че имат предвид извънземна цивилизация, чието представители са наричани ангели в книгата. Някои от тези наблюдатели обаче са били съблазнени от смъртните жени и започнали да се възпроизвеждат с тях. Плодът на тази любов ни е по-известен като нефилими, кръвожадни гиганти, сеещи опустошение и разруха на земята. Извънземните наблюдатели също ни научили как да произвеждаме оръжия, магии, козметика и други, довели по-късно до крах на човечеството. Смята се, че именно големият потоп е заличил доказателствата за всичко описано в книгата. Една от версиите за това защо е забранена книгата на Енох е, че тя противоречи на много отказаното от учените от векове назад, както и на църковните водачи, доказвайки съществуването на извънземни посетители. Библията на Колбрин е 3600 годишен ръкопис, включващ освен всичко и пророчество за появата на небесен разрушител. Наричат и още книгата на Койл или Колбринският ръкопис. По-конкретно, това е цяла колекция от ръкописи, състояща се от 11 древни текста, открити по време на пожар в абатството на Гластънбъри. Историята й започва в Древен Египет. 6 книги са написани от египетските жреци, заедно с финикийски моряци. Книгите попадат на територията на бъдеща Англия, в ръцете на келтските друиди. Те запазили свитъците и ги допълнили. Тогава ръкописите се озовали в абатството Гластънбъри, където някога се е смятало, че е бил Светият Граал. През 18 век книгата е публикувана под името Книга на Койл. Древните ръкописи описват събитията от Стария завет, но с доста по-различна интерпретация. Историята на потопа е описана без божествена намеса. Според Библията на Колбрин, причината за това събитие е падането на небесно тяло, разрушител. Смята се, че египетската част от текста е написана след Изход, който е описан в Стария завет. В него се споменава съществуването на древни цивилизации, преди създаването на Адам и Ева. Споменават се дори падналите ангели. Втората част на ръкописа е дело на келтски друиди. Те споделят знанията си по математика и астрономия. Някои учени я смятат за първата Библия, написана без божествени нюанси. Има много пророчества за бъдеща поява на ужасен небесен обект на нашата планета и катаклизми, които ще се случат. Колбринската Библия съдържа точна информация за появата на необичаен небесен обект на нашата планета, който се нарича Разрушител. Тя описва подробно катаклизъм, настъпил в далечното минало, и предупреждава човечеството, че Разрушителят ще се върне отново. 110 поколения трябва да отидат на залез. Царствата ще се издигат и падат. Хората ще летят във въздуха като птици и ще плуват в моретата като риби. Мъжете ще договарят мир помежду си и това ще бъдат дните им, дни на лицемерие и измама. Жените ще бъдат като мъжете, а мъжете като жените. Хората на влъхвите ще се издигат и падат, и езикът им ще бъде забравен. Страната на законодателите ще управлява земята. Те ще завладеят 4/4 от земята и ще говорят за мир, но ще донесат война. Нацията на моретата ще бъде по-голяма от всички останали, но ще бъде като ябълка с гнила сърцевина и няма да е трайна. Хората търговци ще унищожат тези, които вършат чудеса. Силните ще се борят с слабите, севера с юга, изтога с запада и светлината срещу тъмнината. Хората ще бъдат разделени на раси, а децата им ще се раждат непознати сред тях. Брат ще се бие с брата, съпруг с съпругата.
Бащите вече няма да учат синовете си и синовете ще бъдат страхливи. Жените ще станат равни на мъжете и няма да бъдат третирани с уважение. Проблеми ще възникнат в сърцата на хората. Те ще търсят без да знаят какво. Несигурността и съмнението ще ги измъчват. Те ще имат голямо богатство, но ще са бедни на дух. Тогава в движението на земята и небето ще има разместване и треперене. Хората ще треперят от страх. И в това време ще се появи предвестникът на съдбата. Той ще пристигне незабелязан. Хората няма да знаят, те ще бъдат подлъгани. Наближава часът на разрушителя. Ще се появи разрушителят, а планините ще се разделят и ще разпалят огън и пепел. Дърветата ще бъдат унищожени, водите ще погълнат цялата земя и морето ще заври. Небето ще изгори ярко и червено, а земята ще бъде с цвят на мед. Повечето хора приемат подобни предсказания от миналото с усмивка. Правим ли голяма грешка с това? Ще съжаляваме ли в близко бъдеще за това, че сме игнорирали тези предупреждения? Това само времето ще го покаже. Тот е смятан за едно от най-важните божества в египетската митология. Считане от древните египтяни за бог на мъдростта, занаятите, иероглифите и науката. Изобразяване като мъж с глава на ибис или павиан, като и двете животни са свещени за него. Тот също така е считан за бог на писмеността, който дал на хората иероглифите. Негово дело е книгата на Тот, изписана както по дължина, така и по ширината на папирус, според преданието, създадена от ръката на самият бог, обещавала вечна власт и разцвет. Според други сведения, книгата била написана на 78 златни пластини и за нейни автори се смятали легендарните атланти. Мнозина вярват, че египетската цивилизация е съхранявала наследството на атлантите, полубожества, които са населявали земята преди хората. От тях те са научили много езотерични практики и ритуали, запазени и до днес. Говори се, че книгата съдържа множество заклинания, едно от които позволява разбирането на животинският език, а друго дава на четящия да съзре самите богове. Тази свещена и тайнствена книга на древните египтяни, написана от древен бог, съдържа още познания от сферата на медицината, химията, философията, изкуствата и магията. Според легендата, ако човек успее да разгадае тайните й, ще господства над целият свят. Книгата е изгубена преди години, а някои учени се съмняват, че тя изобщо е съществувала. Египтяните обаче смятат, че е била пренесена в астрала и колкото и хора да се опитват да я открият, няма да бъде намерена в физическия свят. За да стигне до нея, човек може да използва единствено съзнанието си. Дори днес думата Нефилим не е напълно разбрана. През годините изследователите са предлагали множество етимологии, сред тях падналите, вероотстъпниците и дори тези, които карат други да падат. Но независимо от името им и значението, нефилимите се смятат за гигантски същества, които са обитавали нашата планета в далечното минало. Има редица древни текстове, които се позовават на нефилимите, и сред тях е книгата на гигантите, считана от мнозина за един от най-важните древни текстове, споменаващи тези мистериозни същества. Тя е сред най-противоречивите древни текстове, открити някога. Изследователите смятат, че този древен текст се основава на книгата на Енох. Казва се, че преди 1000 години ангелите и хората са взаимодействали свободно. Факт, добре документиран в Битие. Като почнаха човеците да се размножават по лицето на земята и им се раждаха дъщери, Божиите синове, като гледаха, че човешките дъщери бяха красиви, вземаха си за жени от всички, които избираха. И тогава, рече Господ, духът, който съм му дал, не ще владее вечно в човека. В блуждението си той е плът, затова дните му ще бъдат 120 години. В ония дни се намираха изполините на земята, а при това, след като Божиите синове влизаха при човешките дъщери и те им раждаха синове, тези бяха ония силни и прочути старовременни мъже. Книгата на великаните говори за подвизите на гигантите и какво са направили на човечеството преди 1000 години. Тя се фокусира специално върху двете деца на Шемихаза – Оя и Хахя. Въпреки това, има много древни текстове, които се позовават на нефилимите. За един от тези текстове се спряга книгата Битие, която описва тези мистериозни същества, считани от учените за митологични създания от далечната история на човечеството. Повечето от информацията, събрана днес, идва от апокривната книга на Енох, която разгледахме малко по-назад в това видео. Книгата на великаните е публикувана на не по-малко от 6 или 7 езика.
От оригиналния сирийски език са направени гръцката и средноперсийската версия. Сугдийското издание се предполага, че произлиза от средноперсийския език, а уйгорското – от сугдийското. Книгата може да е съществувала и на коптски. Книгата на гигантите, която между другото е непълна, предлага различна гледна точка за нефилимите. Според древния текст, изполините, както още наричат нефилимите, узнали, че заради буйните им нрави ги очаквало неименуемо унищожение. Те помолили Енох да говори от тяхно име на Бога. Древните текстове разказват подробно как нефилимите живели на земята и създали хаос и разрушение. В един момент от историята започнали да имат пророчески сънища за Армагедон. Страх обземал сърцата им. Според текстовете, първият от нефилимите, който имал такива пророчески сънища, бил Махуей, титанът, син на ангела Варакил. В съня му голяма плоча потънала под водата, а когато плочата изплувала, върху нея били останали само 3 имена. Вярва се, че това символизира големият потоп и окончателното унищожение на всички, освен синовете на Ной. Нефилимите не били сигурни какво е значението на сънищата им и прекарали много време в спор какво бил сънувал Махуей. Те обаче не успели да разтълкуват значението. Не след дълго, още двама изполини, Охия и Хахия, синовете на падналия ангел Шемяза, започнали да имат подобни сънища. Охия и Хахия сънували дърво, което било изкоренено напълно, с изключение на 3 от корените му. След като изполините разбрали, че сънищата им са пророчески, потърсили помощ от Енох. Само че Енох не бил вече на земята. Затова нефилимите пратили един от тях на космическо пътуване. Махуей отива при Енох и отправя молба той да говори от тяхно име на Бог. Енох изпраща Махуей обратно на земята, обещавайки единствено, че ще говори с Бога от името на нефилимите. Само че плочите, които Енох праща в отговор, не носят добри вести за изполините. Споделете ни в коментар какво мислите по въпроса. Възможно ли е в миналото да сме контактували с много по-развити цивилизации или може би божества? Как мислите? Дали тази симбиоза не е довела до катастрофа? Моля, харесайте видеото, защото ако съберем 3000 харесвания, това ще е сигурен знак за нас, че темата ви е интересна и ще започнем да ви предоставяме още видеа с подобна информация. Подкрепете ни, като се абонирате за канала и споделите видеото или оставите коментар.